Талис и Радослав Кирилов бяха архитектите. Неделко Пищевич тук ни е демонстрирал не лош нюх пред гола. Можеше да се справи по-добре. Сега обаче Евгений Сердюк излиза сам срещу Миятович. Това ли е момента на Сердюк? Да! 1-1 засада няма. ЦСКА 1948 нанася огромен удар по амбициите на домакините. Сега пак целият щаб на българския отбор вътре на терена. Касияно Бозон и Евгений Сердюк. Двете златни резерви за Валентин Илиев в 101-та минута на двубоя правят така, че ЦСКА 1948 да бъде с едни гърди напред и да бъде над 20 на минути от участие в следващия кръг. Превъзходно завършване от Евгений Сердюк. Напомни за най-добрите си времена в българския футбол. Тогава, когато носеше екипа на Черно море. Знаете за тежките контузии, за много тъмните периоди, през които Евгений Сердюк или Жека, както всички го наричат, премина в последните 2 години. Това ли е момента на завръщането на Евгений Сердюк на голямата сцена? Иска ми се да кажа, че това е точно така. Същевременно обаче ясно съзнаваме, че предстои може би най-трудно